Аз и Коце играме Това е Fortnite. втора част. Окей, това е втора част. Извиняваме се, защото първата част сме 4 минути. били са 4 минути, а сме обещали, защото са 8 минути. 8 минути, да. Аз се махам. Но? Какъв е това бос, бе, бат? Какво? Какъв е това бос, бе? Отивам да се бием. О, той е лесен. Ти можеш да го убиеш. Да, знам, но хората... Да, той е много лесен. Първо да се хюне, защото това е Хора- най-лъпсата. Виждате ли? Окей, виждате? Снимаме, правим видео, той прави видео. Приятеля ми. Играме в Fortnite. О, май гад! Лайк. Чакай да хора. Така че Ами, направим нещо, цял. което ще ни помогне. А 182 остро. Всички. Шит! Да не ме да стане, хора! Гледайте. Може да оставляте. Може да останеш. Ти можеш да избереш. Човек! Гледам от него да не трябва белите. Къде да го ставим този телефон? Дай ми го, дай. Ради помпа, това е той. Ето, Няма аз ще патрони снимам. за помпа. Нямаш патроните за помпа ли, бе? Къде си? Давай! Къде си, бре, топанар? Къде сте? Защо сте, бе? Къде са ме букучари, бе? Ти ли каза букчар, бе? Да. Пахуа помпа! Тя е хубава. Уби ги! Букучари. Ури! Аре, бе, букучари. Няма патрони! Букучари. Защо? Сега се мара. Сега, ево, ти си. Ево. Много те е бързо! Букучари. Ей, те са много бързи, бе, брат. Бебата, такова ти е много бързо, ако беше по-бавно. Изцепих! Само глави! Букучари. Много ти е бързо таковато. Тия хора. Много ти е бързо екрана. Много се движи. Букучари са шия. Ако беше по-бавно, да бъдеше утре по-хубаво. Утре по-хубаво. Прави го по-бавно. Не знам как. Да, на мене, аз знам. Ти знаеш? Да, по-не знам. Тя букучари на това. От настройките по-тяло да влеземе. Откай се видя настройките? Тя От са PlayStation. букучари, бе, брат. От тук? Брат, тя са букучари. Да, опция. Не, ти беше не запомня. Го да почваме. Абе, теги, тя в... Ти играл ли си някога на PlayStation 5? Да, играл съм. Кога? Преди една година. Да, при приятеля с мен. Да, и при тебе. Да, и при мен си играл, верно? Така. Аз нали имам PlayStation 5 скрим. За какво не си купиш един PlayStation, бе, брат? Не искам, аз имам Xbox. Потому че имаш и Xbox и това. А ти ми знаеш по-бързо. Опцион, ето тук да. Давай. Айде бе. Давай. Тя са букучари. Букучари. Тук. Хора, Защо брат. Как ги наричаш, бе, брат? Тия. Да ми хора, какви са? Изусемни. Можеш да ги наричаш. И букучари са. Какви покуси, бе? Букучари, бе! Букучари са. Букучари са. Мълчи, давай телефона. Давай телефона. Пази се. Тия са букучари. Букучари, да би се сера на късмета. Правиме си видео, бе! Махай се от тук, ма! Милема, пази се малко. Да почваме. Сега е по-бавно, май. Сега е вече по-бавно. Перфектно се вижда, брат. Перфектно. Даже на тал как се Хора, дава. виждате перфектно, нали? Давай, сега си ти. Аз? Сега май е по-бавно. Виж. Бато, ако не е на 4, сега е май пак е бързо. Ако пак не е много бързо, слагаме го на 4. Ами на 4 всичко. И ги цепа. Вземи 6 бързо. О, това е много бързо, бат. Това да ги цепиш. Човек! Бързо да ми помпа.
Там ти помпа! Отблизо ти е помпата. Помпата е най-хубавото нещо на света. Най-хите дори. Най-тъгото. То това е да се биеш. Ето ги! 16? Той е артиста. Значи е добър. Oh shit, not good. Бего! Опитвам се. Как те опитваш? Ела ми тук. Бато, ако си на малко, дай на мен, аз загубим. Не си на малко? Не, ако ставаш на малко. Стига да ме банат типовете. Няма да има после канал за ете. Ма съм казала. Да гаси, брато. Дай сега съм малко. Това е мега труден, човек. Чакай, сега не хрускам. Мега труден това. Това е малко. Пак по-бавно, защото... Ето какво на мен. Може и сега да изчупим главата. Да изчупим главата. Да изчупим главата, ако пак изчекнем се. Фрик, хора. Виждате ли? Нека да видим. 4. Това трябва да е по-бавно. Пускаме Еди. Хора, гледате ли? Да, окей. Мисля, защото да. Аз да видим. Аз съм. Да, уникално кедат. Уникално. Толкова си уникално не може. Окей, хора. Колко много ти е видеото? Спирава ли се видеото? Не. Турбора. Али, къде бъба?